Айде, снимай. Да. Аз ти пазя за изкачвалката. Фанах вълничката. Браво. Дали пуснеш сама? Много е лека за... Много е лека, тя е уникална кола. Какво правите, бе? Айде, карай! Сега тук качи лявата гума. Снимаме те. Ти забрави ли, момче, това ще го изкачаш тук? Добре ли е това? Давай. Лефт, ляво, Не ляво, бе, как ляво? ляво. Ай, човече. Слоли. Та нощ няма да спа, съм сигурна. Напротив, ще правите сауна. Хело! Ние сме от България и в момента правим тест драйв на един от автомобилите, който ще получим, когато стане на сребро. Това е уникален автомобил, защото има абсолютно всички предавки. Не ми се наложи въобще да натискам спирачки, когато спусках на клона. Ще Сега ще го тествам.